Здравейте! Знаете ли, че имате нормативно признати права за ползване на почивки през работния ден? Почивките са важни за вас, както от гледна точка на вашето здраве, така и за по-ефективното изпълнение на задачите ви през денят. Ето защо законът ги регламентира и посочва правата и задълженията на работодателя да осигури възможност за ползването им. Според Кодекса на труда, работното време на работника или служителя се прекъсва с една или няколко почивки. Работодателят осигурява на работника или служителя време за ползване на обедна почивка, която не може да бъде по-малко от 30 минути. Важно е да знаем, че почивките не се включват в работното време. В производства с непрекъсваем процес на работа, работодателят осигурява на работника или служителя време за хранене през работното време, за да поддържа нормалната му ефективност и благосостоянието му. В Законът за здравословни и безопасни условия на труд пък се посочва, че при работа с високо нервно-психическо натоварване се въвеждат и физиологични режими на труд и почивка. Те спомагат за запазване на здравето и работоспособността на работещите лица. Условията, редът и изискванията за разработване на тези режими се определят с изрична наредба на министъра на здравеопазването и министъра на труда и социалната политика. Не забравяйте, почивките са важни за нашето здраве и производителност. Може да споделите дали вие без проблем ползвате обедната си почивка, как ползвате другите си почивки, какво правите през тях, да споделите дали колегите ви около вас ползват почивките и по какъв начин. Ако решите, може да последвате и страницата ми от описанието. Благодаря и до нови срещи!